В оставащите няколко минути ще ви представим едно уникално българско научно постижение. Естествено, това постижение е резултат от дейността на лидера на сексуалната революция в Европа, по думите на Соломон Паси, Мария Габриел, нашия еврокомисар. Тя ръководи иновациите в Европейския съюз и често подчертава, че сред изобретателите в Европа, като резултат от нейната дейност, има и българи. До сега не ни бяха представени конкретни примери. Но ние ще поправим тази грешка, като ви покажем едно уникално революционно българско изобретение и по-точно едно противосвлачищно съоръжение, което ние ще съкратим на ПСС или по-кратко ПС. Новото изобретение ПСС решава един практичен проблем, появил се на шофьорския плаж до Сузопо. Там се намира едно изключително опасно свлачище, което застрашава живота на курортистите, плажуващи под него. Ако то тръгне да се свлича, тези хора ще бъдат затрупани или вкарани в морето, където всичките ще се удавят. За да се избегне това, българските иноватори създават въпросното то работи на принцип, който можем да иллюстрираме последния начин». Взимате една кухненска гъба и я поставяте върху масата, след което изливате върху гъбата чашата с вода. Водата изпълва гъда, гъбата и не потича по масата. Използвайки този принцип, нашите изобретатели създават споменатото съоръжение. Пс... Някъде по света дори виждали ли сте такова, не? В не, не. Такова нещо не съм виждал. Това е наше българско ноу-хау. Нашите изобретатели са създали подобно на примера с кухненската гъба съоръжение, което да поеме самото сплачище, ако основната стена се пропука. И така сплачището няма да продължи към плажа. И тук е гениалното. Вместо сложна конструкция, която да имитира кухненска гъба, те са използвали стандартен проект на терасовидно разположен хотел. И така те създават едно уникално пс. Това е една нормална сграда, подземна или полуподземна, а, с оставени фусове, които да продължат строителството на следващото ниво, може би и пристрояване напред към плажа, но по документи, документи това е а, едно подпорно съоръжение, което... Бих казал, че с много голямо разхищение на, на средства, но така са преценили инвеститорите. Средствата нямат значение при направата на това уникално съоръжение. То очевидно ще изпълнява целта да поема напълно опасното свлачище. Това се потвърждава и от Милен Ненчев, шеф на Регионалната строителна инспекция в Бургас. Четирите нива, които са изпълнени, не са сграда със строеж. Те е единствено и само стоманобетонова конструкция. Обемите, които виждате, не представляват стаи, а по-скоро така е формирано като носеща конструкция с цел подпиране на земните пластове, които са зад нея. Гениалната идея на българските проектанти се разбира добре и от шефа на Националната строителна инспекция Иван Несторов. Разговора с главният архитект на община Созопол и от прегледа на цялата техническа документация, това, което ние констатирахме, е, че няма отклонение от изграденото брегово защитно съоръжение, което в момента е реализирано. Той е прието с Държавна приемателна комисия, тъй като е първа категория, категория и в момента се продължава да се извършва мониторинг на това съоръжение. Дали устоява на въздействието на земните маси, където са разликата е някъде към 15 метра. Естествено, истинската цел на така наречения хотел се разбира ясно и от нашия строителен министър Петя Аврамова. Това е стоманобетонова конструкция, която ще остане под земя, а ще бъде изградено на изток от него самото вилноселище. Всяко едно брегоукрепително съоръжение може да бъде в различен а, начин направено, това е стоманобетонова конструкция, това е видно от а, кадрите, които и вие имате. Аз не мога да коментирам самия проект за брегоукрепване. Виждала ли сте друг от в кариерата си такова брегоукрепително съоръжение? Не сооружение? задължително брегоукрепителното съоръжение. Това е по принцип изключая, че това нещо се намира зад плажа и има такъв вид, който е плашещ за хората, които го виждат. Но брегоукрепителното съоръжение не трябва да се приема задължително като подпорна стена. Уважаеми зрители, това, което вие не разбирате, но всички институции в България напълно осъзнават, е, че бъдещия хотел е противосвлачишно съоръжение, т.е. построено на принципа на кухненската гъба. Стаите, стълбищата, залите и ресторантите на този хотел същност заместват Порите на гореспоменатата гъба и със сигурност ще предпазят мирните плажуващи от едно разливащо се свлачище. Самото пс има и допълнителна функция. Понеже това уникално съоръжение ще предизвика интереса на много хора, интересуващи се от наука, които, например, биха искали да посетят ракетата крю Драган на Илан Маск. Тези хора ще могат да посетят и ще дойдат да посетят съоръжението и ще бъдат настанени в самото съоръжение, чрез пакети с различна продължителност. Така, псс! Се изпълнява изключително успешно своята задача и спомага за културно-научния туризъм в България. Тази бъдеща туристическа дейност се ръководи от нашия умел министър на туризма Николина Ангелкова, която отдава заслуженото за успеха на този проект на главния строител в нашата държава. Благодаря много на нашия премьер господин Борисов за неговата инициатива. Това благодарение на усилията на нашето правителство и на нашия премьер, това, което а, прави нашия премьер и го доказва е конкретика, ефективни действия, предложения на мерки и диалог. Аз искам се. да благодаря изключително много а, на премьера, на коалиционните партньори. Благодаря наистина за, на премьера за подкрепата. Така. Ние сме първите, които напълно разбулихме мистерията със странния строеж на шофьорския плаж. Хвала на нашите изобретатели! С този уникален проект завършваме нашето предаване до следващата неделя, когато отново ще бъдем в ефира в 22 часа. А до тогава.